phone book full of numbers, dead and names. Как пък един предмет не ми падна на този лог? Да, имам го, ама. Ето ти. Бяло съм го бил екстрактно. Не ме не помна кога. А камъните преди много ги събирах, сега вече не. О, пак син. Пак синьо. Синьото е синьо, най-е добро. Няма камбана, няма сребро. Копо? Чакай, пиши, че съм генгежно, чакай. Оп, втори, трети праймо, четвърти праймо, пети праймо и елинейшън. Добре. Е, вау. Ти пъркали тука. Абе, честно бе. Тука вече пъркали. Много към сте на целия прайма. Край. Ей, още ли си? Не, са вече си мама. Паната. Е, са вече. Ба, майката. Са вече ли си? Тем, да би те набрал. Аз седа на едно място и ти чакам да се случи. Така трябва да. Трябва бързо за никъде. Представя си още един син деп. Още един. Е, това човек за първо виждал. Какво каза? Представя си още един син ли? Всичко за виждал три сини на едно място, дори в нормален риф. Нормален вал. Готови ли сте? Събрахте ли си го пуците? Ме, да, бе. Продължаваме нататък. Аз съм отгоре до долу само еншън. А, значи не събирам, само ако видя нещо... Ей, аз само прайма ли дигам? Аз съм прай за пуците. Ей, имам защо това ти прайма, това да ги събира. Ама не иска сега да пусна. Това тук вече беше... Тук беше свинщина, радиш? Стирате си... Ти си ни да бе, мен, аз казвам, че цъп, тук ходиш. Еба. И сега имам, сега няма да си взема нещата от... Това ми беше последния... Имаш една минута, не можеш. Това ми беше последния просперът, by the way. И това ми за последен такъв се отчете с доста добре. Аз затова се събирам само прайма ли место и имам поне за още 6, само ако пусна си ги взема. Бър, тесно. Са се счупил от прайма ли? Така, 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 така. Ей, това е, ще тук ми пусна 3 предмета. Какви са предмета? Обаче, това 2 меча за монк. Саппорта. Не е ишен. Разбира се, един ишен нямаме. Такво си спирявате. Не. Дай ми Рамаланди гей. Ето този не е лош. Само с 3 статца вече взявам. 6 атак спит, ооо, ресурс. Първе мен. Не, не, аз казвам, че не е никак лош, вие викате не. Ооо, перфект, перфект. Добре. Да. Кога да ви кажем друго? Да, съм много разочарован, защото гледайки неща имам. Които не са, не стават. Гяляме, гяляме, гяляме. Гяляме, аз обаче как се радва на такива. Не става, човек. Имаш ли още пъзели, аз? Не, не, нямам вече. Просто свършиха, за съжаление. Директор. Гледай какво имам, бе. О, аз съм го видял това. Бати прама. Идеално. Знаеш ли, че са много? А, ти го отвори ли, бе? Абе. Ай, че ги почна. Дай, те би, те би, това ще се събера пара, пара, пара. Ей, сега тук. Ра-та-та-дай-дай-дин-дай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 -д